Здравейте, казвам се Димитър Димитров, уча в Холандия, в The Hague University of Applied Science и специалността ми е International Business. Избрах тази специалност, от 8-ми клас исках да уча икономика и поразгледах коя специалност ще е хубава за това и избрах International Business по тази специалност. За университета ходихме с майка ми на изложби за университети и много ни хареса. Първо разгледахме за Ротердам, но като отидохме да видим самия университет, нещо не ми допадна и решихме да отидем в Хага. И отидохме там, прогледахме града и видяхме този университет и си казах, че това ще е моят университет. Много ми хареса като архитектура и отвътре също беше уникално. Както интегрални казаха, ни посъветваха, в Холандия са едни от най-добрите университети за икономика, особено моят е в топ 10 и образованието не е толкова скъпо, както в Англия или в Америка. Бих казал, че не е лесно, трудно е, наистина трябва да се учи както си трябва, не както тук, а просто да минеш, ето така. И хубавото е, че с помощта на интеграл много по-лесно става влизането и да си избереш самия университет и дори специалност, ако не знаеш точната специалност, която искаш.